Няма да повярвате какво ни се случи. Вследствие на видеото, което качих с трошинката и разказа в него за това как се опитваме от 3 години да му направим протеза и търсим на различни варианти и хора, потърси ни Мишето. Мишето, който е създал собствен център за протезиране на хора с помощта на брат си и техните идеи са увенчани с успех, както се вижда. Това е протезата, която те са създали за Мишето, който вследствие на ужасен инцидент губи двете си ръце, поне едната частично е останала и това, което най-много ме изненада е реакцията на Шпеки, за когото ръцете са особен атрибут. И ако много се размахват, той или подава сигнал, или започва да си играе, а когато те са спокойно разположени долу по тялото, той ги търси за погалване. И тук в случая той отиде при Мишето и опита да потърси ръцете му за погалване, само че се натъква на гумена ръка, която по-скоро му напомня за някаква играчка. И Мишето реши да му покаже всъщност, че това не е истинска ръка и да му покаже и останалата част от неговата си ръка, за да се запознае Шпеки какво е положението. И тогава настъпи прозрението. Не успях да заснема този трогателен момент, но Мишето и брат му са ми свидетели какво се случи. Шпеки просто се сгромоляса, седна разчекнат и започна да гледа втренчено. После погледна мен, пак погледна Мишето и той разбра, че съществуват хора, които нямат ръце, с които да го погалят. Това беше толкова съкрушителен момент, толкова истински.